to level up. It's time to level up. Let's do this. You gotta be kidding. Oh, you're so lucky. It's go time. Game on. You got wrecked. Don't do that. Whoa, whoa, whoa! Oh, I was lagging. Super Rare. Go! Yeah!
така, хора, върнахме се след кратка пауза. И това видео с говорене, според мен е доста хубаво. Между другото, искам да правя лайвстрим. И ако искате то лайвстрим да стане скоро, пишете долу в коментарите. Също много ще помогнете на канала ми. Ако препратите видеото на приятел, харесате го и се абонирате за канала ми. Разбира се, препратите го на приятел и той да ми го хареса също. Защото наистина тази подкрепа е много голяма от ваша страна. Наистина ще ви бъда много благодарен, ако направите нещо такова. Така че, пишете ми долу в коментарите какви игри да играя и ми давайте някакви съвети, защото май както ви казах, аз съм нов. Казах ли ви, че съм нов? Не съм сигурен. Добре, сега го казвам. Аз съм нов в YouTube и не знам как горе-долу се правят видеа, така че пишете ми в коментарите как според вас се правят видеа и ми давайте някакви съвети, ако вие сте ютубъри или такова, или нещо такова. Може изчекам тя. Айде! Първия ми кил за това видео, първата ми победа, не мога да повярвам, човек. И също този тапет май е готин. Пропуснах наградата. Нищо, хайде да изпълним квести, да се надяваме на чудо. Или поне на хубав стар дроп или нещо такова. Не съм най-силно, как ще ме убият. Той газ тук. Няма да го бъде. Шал газ. Че пауъри не знам защо да оставам на толкова малко някой. Просто да може да ми ги открадне, като тази тук, например, ще ме убие отново. Не, аз се убих. Но този Карл ще ме убие отново. Не знам. Ще си цепя по тази пауърите. Когато за този Карл да не се притеснявам по-добре. Тук даже не ми оставя фри пауъри. Много ви благодаря за което. Тази пейли си отива веднагически, защото и аз съм пейли. И този дядо Коледа също. И Ейфана Лея също. Той ми открадна всички пауъри. 6. Ще да се използвам гаджета, но не се усеча. Добре, всъщност. Да видим какъв са ни наградите. Такива, не е зле, не е зле. Скоро ще спечеля ранг между другото. И ако искате да има лайвстрим, пишете в коментарите къде искате да има лайвстрим и кога да има лайвстрим. Също така мисля да направя въпроси и отговори. Ще задавате въпросите си в коментарите. Ще направя видео, в което да отговоря на вашите въпроси. Ще е много забавно да направя лайвстрим. Чувал съм, че е много хубаво. Никога не съм правил лайвстрим, защото както вече ви казах, съм нов в YouTube платформата и имам предвид, че съм нова в правенето на канал. То гриф ще престане ли? Или аз трябва да го науча по трудния начин? Да, го уби за мен много. И благодаря, всъщност не. Чакай, не благодаря, не и благодаря. Не знам. Още веднъж загубя един нож си, да инсталирам Brawl Stars и почвам да играя Майнкрафт. Между другото, ако сте ми гледали другото видео, когато играя паркур на Майнкрафт, пишете дали искате да играя още Майнкрафт и още паркури в коментарите и се абонирайте за канала. Знам, че го казах 1000 пъти, но наистина имам много малко абонати. Може би то лайвстрим, който направя после, ще ми помогне. Смятам да го кача. Тоест на запис да остане. Тоест като направя лайвстрима и да не е загубен за винаги, а пък да направя се едно като резапис на този лайвстрим. И че си заминаваш на баклука. Как ми пусна човек?
Абе, добре, ще го оставя, ще взема Power през това време. Не иска да ме убие. Той точно това иска да направи. Ох, аз защо не го... Абе, сега я пускам една машинка. Ще ме интересува! Още една машинка пуснах. Найс. Айде, Док, заминаваш се. Айде, шоудан с гриф. Айде, машинката ми. Ами поне бях на второ място. Някой върза ли са? Така. Съм сигурен дали тя квестове ще ги правим днес ли. Мисля да поиграя малко шоудан. Не знам дали видях, ама май Анди току-що влезе в момента тук. Или някой друг приятел беше тук, не го изписа. Така, тук изглежда са слаби. Ние май сме силните, не знам, то Мико пак е афака. Мико, не знаеш. То така! Даже няма да ми помогне и малко. Не, чакай, помогна ми, уби този. Как се казва? Уби този за малко да гледа колко човек. Уби колко се казва, що аз искам да бия Пауъра, а не Нита. Той уби Нита. Аз ме убих всички. Ами не знам.